Здравейте, хора! Добре дошли в канала на Фидер Фишинг Бургас. Аз съм Златин Баджев и в този канал мисля да качвам клипове от моите риболовни излети. Както си мисля и да направя няколко допълнителни работи към клиповете, но те вече ще бъдат изненада. И в този канал главно ще показвам различни работи. Пробвам като тактика, как аз ловя рибата в дадени моменти, дълбочина и най-вече в самите условия. Дали е студено, топло, както и мисля, в първите няколко видеа, 3-4 максимум предполагам, ще бъдат с цел опознаване на моите техники. Пробвам като вързване на куки, моделите, които използвам аз за метод, за кошница. Ще има и кратки клипчета, в които ходя на шаранджийски риболов. Нали, на тежък тънен. Не знам точно как се води този риболов. Ходя на такъв. И там ще има, но те ще са много по-рядко. Както и техника за захранване, как да захранваме, как да използваме спот варицата на риба в Фидер риболов, както и в шаранджийския риболов. И куп още такива древни детайли, които допринасят за успешния риболов. И в тази връзка искам тук да добавя, че тези снимки и клипове, които се показват в момента, нали, на вашите екрани, това са мои стари от тази година, от които съм ходил и просто ги слагам, за да имам някакво видео. Защото все още скоро не съм ходил и тъй като гледам, може вече чак след новата година, като настъпи вече, чак тогава да имам някакъв план за действие, да ходя на някакво конкретно място. Все пак се знае, нещо може да изкочи нещо малко по-рано, но за сега съм си го оставил така. След нова година тогава да започна да ходя и да снимам. В по-студените месеци мисля да направя няколко риболова, както на Фидер, така и на шаранджийски риболов, даже и на шаранджийския риболов. През по-студените месеци ще бъде малко по-активен, поне в моя канал, защото тогава обичам да ходя на шаранджийски, да ми е малко по-трудно, нали, деца вика, нали, зима е, рибата вече се е поскрила вече, деца вика, не е като лято време, примерно, да е активна, който да фърлиш, всичко да взима. Нали. Една идея е малко по-трудна риболова и мисля да направим няколко сесии. Тук ще видите и самите язовири, на които съм преценил да направим сесиите, които си мисля, че ще бъдат успешни, но все пак нищо не се знае. И да, главно е това от мене. Вече ще видим за напред как ще се развиваме и какво ще правим. Аз също така и да добавя и ревюта на пръчки. Хубави пръчки, бюджетни, не са нещо, някакви големи цифри пари, нещо, което да ми върши на мен работа, това си взимам аз. Друго не ми трябва. Поне в момента, нали, на този етап, който съм аз, в момента на риболова, търся нещо, което да ми върши работа, да бъде по-бюджетно и да, докато се намери вече, нали,
самия строй на пръчка и на другите дадени работи. Просто купувам една идея малко по-евтини работи. Но ще видите оборудване, пръчки, всичко ще ви покажа как е. И да, все пак ще имаме доста време. И да, това е от мене за сега. Мисля да приключвам. Вече ще се видим в следващия клип. Надявам се да бъде скоро. И да, на сука.